Българската енергетика в момента се намира на един кръстопът, който така е много близко пред нас и ние трябва да изберем правилния път, по който да тръгнем. Категорично е необходимо стартирането и изграждане на нова базова мощност, и тъй като не може да бъде друга освен ядрена централа, т.е. категорично е необходимо изграждането на нова ядрена мощност. Парижското споразумение виси като дамоклев меч над българската енергетика. Аз имам усещането, че това недостатъчно в момента е сведено до българското население и до гражданите на България. Българската енергетика се нуждае час по-скоро, тутък се нуждае от стартиране и изграждането на нова базова мощност. Доколкото Парижското споразумение е в конфликт с въглищните централи, единствената базова мощност, която може да се изгради в България, е ядрена мощност. Предимствата на ядрената мощност, на изграждането на ядрена мощност в България са няколко. Ние разполагаме с два комплекта оборудване, които са закупени за площадка АЕЦ Белене, които няколко пъти вече казвам, сегашната пазарна стойност на това оборудване е 1 милиард евро. Не лева, а евро. И именно това е нашата цел, да се започне по възможно най-бързия начин изграждане на атомна централа, нова атомна централа. Като за целта, това не означава утре да започнем първата копка, защото ако започнем утре, ще бъде четвъртата първа копка. А просто трябва да се вземе решение за правителствено решение, решение на Министерството на енергетиката, решение на Българския енергиен холдинг. И друго нещо, което искам да кажа. Нашето сдружение е създадено с една от целите е подпомагане на българското правителство и официалните власти на Република България за вземане на правилно решение. А под правилно решение ние смятаме, че то е едно единствено. Държавна ядрена енергетика. 100% собственост на България. Смятам, че в България в момента има две подходящи площадки, на които може да се започне изграждането на нова ядрена мощност. Това е площадка Белене, за която говорим от 1981 година, на която вече са направени три първи копки. И именно преди малко ви казах, че не искам да се започне с четвърта първа копка, защото пак ще бъдем копка в небитието. Може да се започне и на площадка Белене, може да се започне и на площадка Козлодуй. Нека експертите, такива, към които се причислявам и аз, колкото и нескромно да звучи, определят коя площадка е по-перспективна от гледна точка на бързото започване. Иначе като перспектива и двете площадки са перспективни. Коя площадка е по-перспектива от гледна точка на съхраняване на държавността в тази ядрена енергетика. И другото нещо, което искам да кажа, аз смятам, че безалтернативно оператора, бъдещия оператор и собственик на новата ядрена мощност, той трябва да бъде АЕЦ Козлодуй. Независимо дали ще е на площадка Белене или на площадка Козлодуй. Още веднъж казвам, държавна ядрена енергетика с оператор АЕЦ Козлодуй. В Козлодуй по-настоящем работят над 1000 инженера, които би казал са топ инженери в областта на ядрената енергетика. Няма друго такова предприятие в България, не в сферата на енергетиката, въобще във всички сфери на нашето стопанство, което да има 1000 инженера в него, които да работят и да получават съвсем прилични заплати и да няма изтичане на мозъци от него, тъй като персонал на Козлодуй е съхранен от 1974 година до сега. Ако в най-близко време се вземат правилните решения, аз смятам, че реалната първа копка, т.е. първия багер да заработи, може да стане в края на 19-та или може би по-реалистичен срок е пролетта на 20-та година. Най-вероятно там ще е някъде между 3 и 10 милиарда, но зависи какви цели си поставим. Ако в тия 3 милиарда включим доставката, която е 1 милиард в момента, т.е. те вече няма и да са 3. И редица други неща. За миналата година АЕЦ Козлодуй е генерирал печалба от 1 милион лева. За по-миналата година АЕЦ Козлодуй е генерирал печалба от 130 милиона лева. Тоест, ако новото дружество реши да генерира големи печалби, най-вероятно периода на изкупуване ще е по-голям.